Сега е време обаче да прескочим до Русе, където Калчо Петков ни е приготвил едно поредно приключение. От него и събеседника му ще разберем как да предпазим сърцето си от резките амплитуди през зимата. Здравейте, господин Петков. Здравейте, господин Щарев, здравейте, госпожа Надя. Очарователна, както винаги. Малко да ви кажа, преди да започнем. Тук си говорихме с доктор Расим и тя казва, би притеснявал се пред камера. Аз си казвам спокойно, не се притеснявайте, всичко е под контрол. Тя казва, не съм много спокойна, за да напрегне мен, ми разказа няколко от практическите си упражнения, които е вземала по анатомия на сърцето. Вече и аз не съм спокоен, господин Щарев, и кръвното ми рязко скача. Затова ние сме си намерили друг пациент, на когото ще измерим кръвното сега. Нещо много важно е кръвното през студените дни. Здравейте, доктор Раси. Здравейте. Нека да започнем с мерене на кръвно. Казват, че е много важно човек преди това да бъде спокоен, да не говори. Абсолютно, да, много е важно. Малко да си отдъхне пациента, а не веднага като се влезе да седне и да измерим кръвното налягане, защото стойностите може и да не са правилни. Сега, след като се отпочина нашата пациентка, да измерим кръвното. Да измерим. Така, докато ви мерите кръвното, след малко тя ще стане и ще се раздвижи нашата пациентка тук, разбира се, и с това помещение, за да видим как се отчита разликата. Затова е много важно наистина човек да бъде винаги спокоен. Така ли? Абсолютно. В момента не ви чувам. Вие сте със слушалки, да, разбира се, как да ме чувате. С доктор Расим сме правили материал, разбира се, и лятото, когато хапчета за кръвно трябва да се намаляват. Сега ще видим пък зимата, какво да се прави, когато е по-студ. 70, идеално ви е кръвното. Тя е само за пилот. Абсолютно, да. Доктор Расим, лятото, казвате, трябва да се намалят хапчетата. Зимата, редовната доза ли се взема? Зимата става обратното. От студеното време артериите се свиват и кръвообращението се затруднява, притока на кръв към органите намалява. Това води до покачване на кръвното налягане, до ускоряване на сърдечната дейност. Затова зимата отново трябва да се посети кардиолог, за да се промени дозата. При повечето пациенти се налага да увеличаваме дозата или да добавяме допълнителни лекарства. Лятото обратното. А какво значи? Аз ще помоля Петя само малко да се разходи, нали така, за да се раздвижи, за да видим колко ще бъде кръвното след това. Какво значи хапчетата на мен не ми влияят вече? Ами, от промяната в годините, хормоналните промени, от стреса, от начина на живот, се променя кръвното и в даден момент се налага да се включват още лекарства. Най-вероятно това. Казва, че е много важно кардиолога, така ще се изразя по-лаишки, да налучка лекарствата. Ами ние гледаме всички тези фактори, защото лечението на артериалното налягане е нещо много индивидуално. Както казахме, повлиява се от климатичните условия, от стреса, от начина на живот и хранене, физическата активност не на последно място е много важно. Зимата, за съжаление, физическата активност намалява. Това също е голям рисков фактор за покачване на кръвното. Така че, като разпитаме пациента и след като разберем какъв е неговия начин на живот, така се определя точното лекарство за пациента. Разликата между топло и студено казва, че зимата е периода, в който имаме доста инфарктни инсулти. Да, определено е така. Зимата, заради студеното време и свиване на кръвоносните съдове, увеличава се риска и от тромбози. Повишеното кръвно налягане също е голям рисков фактор за получаване на инсулти и инфаркти, на обостряне на сърдечна недостатъчност. Така че определено виждаме голям скок в инсултите, инфарктите, хипертоничните кризи и внезапната сърдечна смърт, за съжаление. Хората, които имат хипертония, трябва да ходят по-навлечени ли зимата? Ами, по-скоро не толкова дебело облечени, колкото няколко слоя от тънки дрехи, защото това създава изолация за тялото и се поддържа по-добра телесна температура, а по-добрата телесна температура подобрява кръвообращението, артериите по-малко са свити, отколкото от само от студеното време. Също шапката, ушите са, нали, органите, които също много бързо се повлияват от студеното време и може да се получи хипотермия. Така че много е важно шапка, която да предпазва и ушите. Само да помоля, Петя, движи се. Движи се малко, за да можем да усетим разликата, разбира се, в кръвното. Тук стигаме, разбира се, като казахте, измерване на кръвно. Чета, е хубаво да се чете човек и да се лекува, разбира се, по интернет, различни стойности, които казват, че са нормални за кръвното налягане. Примерно казва 130, 140 на 90 било нормално. Това ми звучи като 40 е 0 от 20.
Значи 120 на 80 и приетото нормално кръвно налягане. От това плюс нагоре 10 мм живак или минус 10, т.е. стойността от порядъка на 130 или 110 също са нормални. Но вече 140 систолно налягане, ако се поддържа постоянно, това означава, че сме с хипертония и трябва да се посети кардиолог и да се включи терапия. Също, нали, важен е и, пак казвам, промяната в начина на живот, здравословното хранене, физическата активност. Трябва да се избягват мазните храни, соленото също доста покачва кръвното, така че диетичният режим също е много важно да се така предпазва колкото се може по-добре. Измерих се кръвното тази сутрин, нямам кръвно. Защо да пия лекарства? Ами трябва да се приемат лекарства, защото благодарение на тях, че те действат 24 часа след приема, се поддържа нормално кръвно налягане. След като видят, че е нормално и се спрат лекарствата, често след няколко дена идват с нова хипертонична криза. Моето лекарство, моето кръвно беше добре, затова няма да пия вече лекарства. Ами кръвното е добре, защото точно за това, че лекарството действа и трябва да се приема, за да няма такива резки варирания. Рязкото вариране в кръвното налягане също е голям рисков фактор за инсулт, инфарктите и тези внезапната сърдечна смърт. Петя, ела сега да видим какво стана с теб тук, да измерим кръвното ти, да видим колко е. Аз тук през това време, докато вие мерите, гледам някакъв наръчник за и препоръки относно храненето за холестерола, трябва да се ядат рафинирани зелени храни, зърнени храни, ограничения на сладкиши, и зеленчуци трябва да се ограничат. Това вече така малко ме изненада, като също така и масло, сметана не трябва да се яде. От плодовете трябва да бъдат пресни плодове, според сезона, разбира се. А, сега вижте, тук за алкохол ще ви питам нещо, като приключим с Петя. Така е 120-70, значи превъпрощението е идеално. Тоест, тя няма никаква нужда от лекарства. Така, а примерно, сега хайде да се пробваме да измерим моето кръвно, като аз ще се... някои хора казват, ами не мога да се запрет на ръкава, нека да го измерим през ръкава. Нали трябва да е наголо? Да, по принцип това не е правилно. Трябва да е наголо, събличаме нашите пациенти, но в случая може да дигне малко нагоре вашия ръкав, за да е понякога... А каква разлика би дала? Примерно, ако съм с ръкав. Разликата... няма да е голяма. И я дръжте малко да дигна, да видим докъде. Ако артерията е притисната, това води до промени в измерването и... Боже, с тези мускули, какво да ви кажа, трудно вдигна нагоре. Я да измерим моето кръвно, да видим сега повишило ли се, докато съм бил в лекарския кабинет или не. И тук да ви питам, чаша, казват сега зимата, червено вино, разширява ли съдовете и пада ли кръвното? Чаша червено вино може, но в умерени количества. Не трябва да се прекалява с алкохола и по празничните дни, както и с помазните, по, нали, туршиите, примерно солените храни. Трябва да са по възможност свежи плодове и зеленчуци, сезонни. Така, нека за сега трябва да мълча малко, нали? Да. Добре, господин Щерев, господин Надя, ще помълча 30 секунди, макар че предполагам от това, което чух в началото, кръвното ми вече е доста високо. На 140 на 90, както ви казах, 41 от 20, значи 120 на... Казах, че си изпихте лекарствата, нали? Да, обаче пък ръката ми сега е притисната от големите ми мускули. Тук се включват и рисковите фактори, нали, покачването на адреналина, хормоните, емоциите, нали, това също променя кръвното налягане, така че тук този фактор в момента оказва влияние за по-високите стойности. Когато човек има кръвно, къде боли? При някои пациенти е абсолютно безсимптомно. Затова това, че нямат някакви оплаквания, примерно главоболие, световъртеж, гадене или може да имат и задух, притискане около гърдите. Това, че липсват тези симптоми и знаят, че вече имат известна хипертония, не означава, че не трябва да си мерят кръвното, а точно обратното, хубаво е всеки ден, поне веднъж на ден, да се измерва кръвното налягане, защото при някои пациенти протича абсолютно безсимптомно, при други тези вече симптоми, които ги изпоих, често ги наблюдаваме, когато са тук на преглед. Така, много ви благодаря, доктор Расим, но никой не идвам тук да ми мерите кръвното и да лягам, но както се казва, 140 на 90 е нормално, когато човек е в ефир. Господин Щерев, госпожа Надя, към вас. Ми много хубаво, 140 на 80 е прекрасно. Било новото 120. Да, 100... Абе, не, много е добре. Поздравления, за което все такова да го държите.